Газирана вода иска. Минерална? Османа! Домно Черкови, ще му розово дава 20 лева. Валево! Казалмъжкия брат. Черковище дава 30 лева и 30 лева дава доктора. Доктора, лекара. Наса? Смесена двойка. Смесена двойка. Половинта ти, половинта осма. Валео, жив и здрав да си. Буквално човек си няма халата. Билчена дава 10, 20, 30 лева дава. Къде е половинката? Джуджето, къде е джуджето? Па, що да соела? А, Джелена! Джелена дава 30 лева дава Джелена да е жива и здрава.
един хубав пече го рад. Живи и здрави, брат! Пак ще има, бе? Да минат хората, пак ще има! Диското! Ембишко! Ембишко! Реги ти, бо Ембишко! Почвам да снарам джоба! Давай на Алджера, брат! Давай на Алджера! Давай, пълни джоба, бе! Иско! Дава 30 лева да е жив и здрав! Иди хубав пиче, брат! И 20, 40, 60, 300 лева дава Донко! Да е жив и здрав! И 10 лева за Павеца! Ай! 10 лева за Осман! Ари колеги, лале, лале! Lale, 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 lale
И 27 на Валио. Валио, ти си брат? Калдрашки кичек. Валио, си си брат. Сега още един гост. Дава 50 лева. А, Боре дава 50 лева, да е жив и здрав. Боре, оказвай кой искаш, брат. Милионер в евро. Милионерче, не се подигравай. Давай, давай, да, имаш пари. Давай, давай. Четыре, пять, шесть, ты си дубль, шесть, ты си дубль, шесть.
Yes. Живи и здрави да сте, брати! Сега престигане до Юсо е бията! Свата! Муто! 20! 40! 60! 80! 100! 10 лева за Осман! Осман е, това ти е много личен приятел, но не му усети се. Много време.